бъдем в едномислие, да бъдем в еднодушие и да извършим този акт, който Ти си го оставил за нас. Сега те моля за тези, които искат да извършат Твоето дело, те моля в името на Исус да ги обгрижиш, да ги закриеш, Господи, в името на Исус. Нека Твоята свята кръв да бъде покривала в живота Ти. Там, където не разбираме, моля Те, нека Святият Ти да не води през прави пътеки заради името Си. Моля Те, благослови моите брата и сестри в дух, душа и тяло. Моля Те, Господи, днес да бъде незабравим ден. Днес, Господи, да бъде незабравим ден. Днес наистина да се родим в Твоето присъствие, в името на Исус. Татко, благодаря Ти за всяка една душа тук на Това място. Благодаря Ти за всяко едно дете тук на Това място. Благославяме ги в името на Исус. Молим Те, Исус, бъди ни наистина навигация в живота Ти. Когато се объркаме, нека Святият Ти Дух да направлява и да те наставлява. В името на Исус Христос. Благодат, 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 благодат и мир да почува върху всички вас. Нека Божият мир да бъде с вас. Халелуя! Както благодаря за всяка една душа. Благодаря Ти, Господи, за чуете. Благодаря Ти, Господи. Нека от сега нататък да бъдем по-силни, по-смели в името на Исус. Понеже Божието Слово каза, че Той не ни е дал дух на робство, а дух на сила и самовладение. Днес ние сме свободни чрез кръвта на Исус, понеже Той плати цена за всеки един от нас и тази цена е платена заради теб и мен. Църква свобода, нека Бог да благослови в дух, душа и тяло. Нека милостта на Бога да бъде с всички вас. Вярвам, че днес е вашия рожден ден. Не знам вие кога се родихте. Не знам, сигурно по различни дати се родихте, но днес ще бъде вашия истински рожден ден в Господа, новото раждане. Искам да прочита няколко стиха от Словото, както се казва в Йоанна, Евангелието на Йоанна, 3 глава. Там Господ говори на един човек, който разбира закона, който знае закона и всичко. Но той му отговори: истина ти казвам, ако не се новороди човек от вода и кръв, не може да настъпи на Божието царство. Така искам да прочитая няколко стихчета от Римляни, защото в Римляни казва нещо страхотно. Можете да се отворите с мен заедно. Римляни 6 глава. Римляни 6 глава казва 3 стих така: или не знаете ли, че всички ние, които се кръстихме в Исус Христос, кръстихме се да участваме в смъртта Му. Забележете какво говори Божието Слово. Или не знаете ли, че всички ние, които се кръстихме в Исус Христос, кръстихме се да участваме в смъртта Му. Затова чрез кръщението ние се погребахме с Него, да участваме в смъртта, така че както Христос бе възкресен от мъртвите чрез славата на Отца, така и ние да ходиме в нов живот. Водата е символ на нашия земен гроб. Водата е символ на нашия гроб. Когато ние цялостно влизаме в водата и се потапяме и излизаме, ние ставаме ново раждане. Ние участваме в Христовото дело, както Той бе възкръснат, така и ние възкръсяваме за нов човек. Какво искам да ви кажа с две думи? С тези думи, които искам да кажа, от днес аз вярвам и ще се молим всички заедно. Вярвам, че от днес ще бъде различен ден за всеки един от живота на вас. Защото няма да робува вече греха в телесните ви части, защото ще бъдете възкресени в Христос и ще приемете нов живот за спасение. Амен! Тук трябва да оставяме стария си начин на живот. Трябва да оставяме всичко старо да остане под водата, защото това е нашия гроб.
И когато биваме възкръснати в Исус, ние трябва да живеем живот. Си изчакам сестрата, искам да го чуя това, защото тези, които сте решили този акт да направим за Господа, когато възкръснеме след водата, когато излизаме и възкръсваме за нов живот, знаете ли животът ни какъв трябва да бъде? Тези, които сте с мен тук в кръга, нека да кажем животът ни от днес. По-смело обаче. Животът ни от днес. Животът ни от днес. Трябва да бъде. Трябва да бъде. Или трябва да бъда. Или трябва да бъда. Кажи го само. Смирен. Дълготърпелив. Милостив. И любящ. И Господи, най-вече прощаващ. Новото възкресение за Христос е номер 1 да се научиш как да прощаваш, номер 2 да обичаш и да включиш на търпение, дълго търпение, защото Бог откликва на тези, които ги обичат. Затова аз не искам много да продължа, водата е отсреща и така Антиопецът беше казал: какво пречи, виж, тук има вода, какво пречи да се кръстиме? И той каза, Филип му каза, нищо не пречи. Даде заповед да се спре колесницата и спряха колесницата и водата е отсреща. Знаете ли в каква вода беше? Една малка рекичка, една малка локвичка. Една малка локвичка. Не е важно къде вземаш водното кръщение, чуйме църква. Не е важно къде вземаш водното кръщение, може да го вземеш и вкъщи във ваната, може да го вземеш и в някой басейн. Важно е твоя живот за Господа. След възкресението е важно твоя живот за Господа. Как го предаваш? Това е най-важно за мен, мисля, че и за Господа това е най-важно. Затова благославям в името на Исус. И тези, които сте новородени, искам да застанем тук отпреди. Мисля, че ти си брат новороден. Покай ли си се? Ти покаял ли си се или сега искаш да се покажеш? Да приемеш Господа за личен спасител? Аз съм го приел. Ти си го приел. Добре, супер. Значи ти оставаш, така ли? Sen tövbe etmek istiyorsun. Türkçe lazım konuşan da. Türkçe nasıl yapacağım ben? Gel buraya sen. Gel yanıma. Biz çökelim Rabbin önünde. Kutsal kitapta Rabbi böyle hangi dil, hangi ağız diyor ki Mesih, İsa Mesih Tanrı'dır, kurtuluşa bulunacak. Senin anıysan mı bütün yüreğinden, kalbinden inan İsa Mesih Tanrı'dır. Öyleyse benim arkamdan tekrarlayın. Rab, bütün var olduğum gücümle senin önüne geliyorum. Ve ben de inanıyorum İsa Mesih Tanrı olduğuna. Bu andan ben kabul ediyorum. Bütün yüreğimle, bütün kalbimle İsa Mesih benim Tanrım olsun. Ne olur ya Rab, İsa Mesih'in adınca benim adımı yaz ebedi kitabına. Ben tövbe ediyorum senin önünde ve inanıyorum ki İsa Mesih Tanrı'dır. Affet benim günahlarımı. Ne yaptıysam şimdiye kadar. Baba tarafından, anne tarafından tövbe ediyorum Rab. Ve sana izin veriyorum. Bugünden itibaren kalbimi sana açıyorum. Gel, tahtını kur benim kalbime. İsa Mesih Tanrı'dır. Amin. Aleluya. Добре, готови ли сте сега? Да влезем в водата да се потопим ръце. Нека да протегнем ръце, да се молим за тях. Татко, ние ти благодарим в името на Исус. Алелуя! Днес е спасителен ден! Как се казваш ти?
Геновела, знаеш ли, че Божието Слово казва в Римляни? Дайте микрофон. Че в Божието Слово Римляни 10 глава и 9 и 10 стих казва, защото ако повярва човек със сърцето си, че Исус е Господ и направи с устата си изповед, ще се спаси. Вярваш ли в това? А вярваш ли, че Бог е възкръснал заради теб? Алелуя! Намерете тая глава. Добре, повтаряй се с мен. Кажи, Господи, аз идвам пред Тебе, такава каквато съм. И те моля в името на Исус. Да влезеш в сърцето ми. И да направиш обиталище там. Моля те да ми простиш. Всичките ми грехове. Всичките ми беззакони. И те моля в името на Исус. Да напишеш името ми. Книгата на вечния живот. И аз от днес вземам решение. И правя място в сърцето си. Ела, Исусе, бъди Господар над животът ми, над мислите ми, над сърцето ми. О, халелуя! Благодаря ти, Господи, в името на Исус. Амин. Халелуя! Добре, нека да си протегнем ръце и да се молим за тези наши братя и сестри, които днес се присъединяват в Божието царство. Татко, издигайки моите братя и сестрите, моля в името на Исус, Ти от днес да докараш промяна в живота си. Благославям ги, Господи, в името на Исус, да ги изпълниш с духът си. Моля те да бъдат Твоята светлина, там където отиват, да изявяват Теб, Господи, в името на Исус. Татко, моля те в името на Исус и през която и пустиня да минат те да издържат в Твоето славно и достойно име. Моля те в името на Исус, Господи, да бъдем бързи, да слушаме бавно да говорим. В името на Исус, моля те благославя на моята сестра, в името на Исус, Господи. От днес да дойде промяна в живота ти. Тя да бъде повече смирена, по-дълго търпелива, Господи, и бързо прощаваща. В името на Исус. Благослови, Господи, Геновела. Тя да бъде светлина за Твоята слава. В името на Исус Христос. Те моля, Господи, да я научиш как тя да бъде по-близо до Тебе, Господи, в името на Исус. Татко, благодаря Ти и я благославям. Благославям моята кака, Господи, в името на Исус. В мощното име на Исус. Благодаря Ти за нея, Господи. Благодаря Ти за нейното изцеление, че Ти го даде, Господи. Благодаря Ти в мощното име на Исус. Сега Те моля да дойдеш със силата си върху нея, Господи, и през каквото и да преминава, тя винаги да бъде близо до Тебе, Господи. Вярвам, че Твоята ръка е върху нея, в името на Исус. Благослови моята сестра, Господи, в името на Исус. Моля Те, Татко, изпълни с духът си и бъди с нея, Господи, в името на Исус. О, Рамашира, Рамасан, Джизус. О, камон. Татко, издигам моя брат Наско и Те моля за него, за повече смирение в името на Исус. Татко, Ти в Словото. Затова, църква, Ви благославям наистина и през каквото и да преминавате, знаете, че има един верен Бог, който може да Ви избави от всяка една ситуация. Човека може да те запита защо си паднал и защо си се спънал и как си паднал, защо си се спънал. Може човека да те пита на кой камък си се ударил, но има един, който няма да те пита, защото той те чака. Той те чака да протегнеш ръка и той да те издръпне от тази яма, където се намираш. Затова Господ те обича. Затова Господ, когато плати цена за теб, Той не пита просто какво да направя, а Той даде живота си за теб и мен.
И каза така: защото толкова възлюби света, че даде своя еднороден син, за да не погине нито един, който вярва в него, за да има вечен живот. Вярвам, че всички тук вярваме. Нека всички да кажем заедно: Исус Христос е Господ! О, халелуя! Айде тези, които имате, да се приближат към реката. Или директно към реката. Айде да. Вярваш ли, че Исус Христос е Господ? Вярваш ли, че Той умря и възкръсна заради теб и мен? В основа на твоята вяра аз те кръщавам в името на Отца, Сина и Святия Дух. Oh,